Предаването съдържа продуктово позициониране. Здравейте! Тази вечер в предаването Интересно ще си говорим за пластичната хирургия и по-точно за поставянето на коса. Ще разберете защо водещия на Интересно Славчо Тошев се сбогува с дългата си коса и защо на моменти изглежда малко плашещо. Ще чуете един от най-добрите специалисти в тази област, който ще ви разкаже стъпка по стъпка това, което ви предстои, ако сте загубили косата си и искате да я възстановите. Предаването Интересно, което се реализира от Истанбул, започва точно сега. Останете и гледайте всичко това, което съм ви подготвил аз, Славчо Тошев. Здравейте! Преди да ви покажа кадрите с интервенцията по поставяне на коса, както и интервюто с доктора, искам да ви разкажа накратко стъпките, които ви очакват, ако наистина сте заинтересован от тази интервенция. Първото, което трябва да направите, е да си изберете клиника. Това, което аз лично направих, е да разгледам пациенти, които са претърпели интервенцията, как са изглеждали преди нея и няколко месеца след поставянето на коса. Оттам нататък исках да бъде голяма и лъскава клиника и да изглежда добре. След това, всяка една от тези клиники има представител, който говори родния ви език и може да се свържете с него по WhatsApp, Viber или по телефон. След като се чуете и договорите деня и часа, следва пътуване към Истанбул. Всяка една от клиниките ви осигурява в цената, която сте договорили, 3-дневен престой в хотел, както и самата интервенция. Престигате на летището, оттам имате трансфер, вземат ви, настаняват ви в хотел, водят ви първия ден за вземане на кръв и изследвания преди да се направи интервенцията. Следващия ден, рано сутринта ви будат и следва самата интервенция, среща с доктора, начертаване на линията, която искате да имате за новата ви коса и интервенцията започва. Тя трае между 4 и 6 часа. След като приключи, вие сте напълно свободен да правите каквото пожелаете. Няма болнично лечение, няма престой в болницата. Аз лично използвах това време за разходка и разглеждане на магазини и заведения в Истанбул. След втората вечер, която преспивате в хотел, третия ден е посещаване на клиниката и първото измиване. Махат ви се превръзките, пръскат главата ви с лосион, който помага да не се получават корички. Престоя с него е между 10 и 20 минути. След това много леко се нанася шампуан и се отмива. Останете и вижте всичко това, което съм ви подготвил и интервюто с един от най-добрите лекари за присаждане на коса. Дами и господа, вече съм в Турция, където ми предстои операция за поставяне на коса. И затова реших за последно да ви се покажа с дългата коса. От тук нататък всички предавания, които ще видите, ще бъда може би с доста по-къса коса и много по-различен. Това, което ми направи впечатление тук, че има страхотни условия, клиниката е невероятна, посрещането, както и всичко, което предстои преди операцията, е на топ ниво. Така че аз, Славчо Тошев, реших да ви покажа всичко това, което предстои на мен и на всички вас, които искате да направите подобно нещо с прическата си. Вече съм пред лабораторията. Както преди всяка интервенция, трябва да се мине на изследвания, да се вземе кръв, да изгледнат изследванията и след това предстои операцията. Аз ще ви покажа всяка една стъпка, която ви предстои и за всички, които имат интерес да видите точно какво ви очаква. Болницата, в която сме отседнали и сме избрали, наистина е едно чудесно място, на което човек може да се чувства не потиснат, а като в 5-звезден хотел. Затова аз, Славчо Тошев, избрах това място и искам да ви покажа точно какво ви очаква, ако искате да имате много по-добра и гъста коса на стари години. Вече се събраха достатъчно хора от персонала да видят новата прическа на господин Славчо Тошев, който е водещия на Интересно, така че предстои най-доброто.
този път няма да е с ножици, а ще бъде с машинка. Линията на главата, която направи доктора, мисля, че ще е перфектна, така че очакваме да видим резултата в най-скоро време. Готови, ако има някакъв проблем с местната опойка, имаме резервен вариант си, преливане на достатъчно голяма опойка, за да заспим 105 кг човек. Вече е време да се сбогувам с дългата ми коса, така че това беше последния момент, на който ще не видите с толкова дълга коса. Започвате стримването, което е фатално за мен. Току-що приключих интервенцията си за слагане на коса. До мен е един от най-добрите доктори в тази област от Турция. Затова, тъй като не говорят доста добре турски, а много леко, имаме и преводач, който ще преведе за вас, зрителите на предаването Интересно, всичко това, което сподели доктора и всичко това, което ви интересува, ако решите да ползвате подобна процедура и да направите прическата си още по-добра и по-гъста. Искам да те попитам, от колко време се занимаваш с поставането на коса? Доку си дам мири, бъдеще мишко. От 9 години се занимавам с присаждане на коса. Винаги ме е интересувало дали достатъчния опит или една диплома и без практика се става доктор или опита е най-важен в твоята професия? Hep ilgimi çekmiştir. Tecrübeyle mi bu işte daha iyi olmuyor yoksa bir diploma yeterli mi bu işte iyi olmak için? Yani tabii şimdi diploma işin teorik kısmı ama pratik bu işin el emeği. Teorik kısmı işin en önemli kısmı. Hani sınıfta okumakla bu iş olmuyor. Pratik yaparak, çalışarak yıllar geçtikçe insan bu konuda daha iyi oluyor, daha çok profesyonelleşiyor. Diploma to je mnogo važno, razvira se, това е теорията. Обаче с годините, с практиките се става лекар. Не всичко се учи в университет. А вие къде сте завършили, в кой университет, къде сте практикували, откъде започва вашата кариера? Sizin kariyeriniz nereden başlıyor? Hangi okuldan mezunsunuz? Kadir Has Üniversitesi. Kadir Has Üniversitesi, Türkiye. Oradan size başlıyor. А освен с присаждането на коса, занимавате ли се с нещо друго от естетичната хирургия? Сачеким и дъщанда, естетика че да, башка ще ли или не умсунзи? Баяндър ичин, ПДФ и мезотерапи рундерни я пюрс. Баяндър джит гюзелли ичин. За женския пол правим ПДФ сеанси, това плазмотерапията, за да се подобри кожата и всичко, което се сепсите. А откъде имате най-много клиенти? От чужбина или от Турция? Да,
Misafirleriniz nereden daha ağırlıklı? Yurt dışından mı, yurt içi mi? Biz yurt dışı çalışıyoruz. İspanya, Almanya, İngiltere, Romanya ve Bulgaristan. Niye robotim mecnun oldu? Poiç klienti imam oldu. İspanya, Anglia, Germania, Romania. Ve İtalya. İtalya. Значи това са най-плешивите нации, а вие в Турция нямате нужда от подобно нещо. Твърде красиви и твърде много коса имате, така ли е? Şöyle diyebilir miyiz? Bunlar enkel olan milletler ve sizin Türkiye'de hiç ihtiyacınız yok bunlara. Yani, doğru mu diyor? Şimdi biz iç piyasaya çalışmıyoruz. Daha çok Avrupa odaklı çalışıyoruz. Biliyorsunuz biz saç ekimi olarak dünyada bir numara olduğumuz için bahsettiğimiz ülkelerden bize ciddi bir şekilde talep mevcut. Понеже ние работим международно и с европейски държави повече и сме номер едно в света, затова имаме сериозни пациенти от цяла Европа. А освен, че вие, турските мъже, имате доста добро окосмяване, по какъв друг начин привличате българските момичета, защото твърде много момичета от България са влюбени в Турция и идват често тук? Saçınız olduğunu, Türk erkeklerinin saçın olduğunu varsayarak söylüyorum diyor. Başka diyor, nasıl kızları etkiliyorsunuz ki, bizim Bulgar kızları hep Türkiye'ye geliyor, buraya yerleşiyorlar, evleniyorlar. Yani biz Türk erkekleri olarak, ki bu da sizin de sabit, eşlerimize çok sadık insanlarızdır. Eşlerimizi sahipleniriz ve onları hiç uzan yalnız bırakmayız. Neslika mnogo se družene kod naših sinova, kod naših polovinki, nikoga ne ostavljamo sami i uvijek smo do tja. Искам и аз. Тази увереност, която им даваме. Наистина много силни думи от мъж и българските мъже могат само да се учат и да уважават достатъчно жените си. Шапка ви свалям за това, което казахте. Тъй като все повече сериали излизат медицински и аз съм гледал Кръцни стрижи и други, наистина ли е толкова голям интереса към естетичната хирургия? Идват ли много звезди, които имат нужда от вашата интервенция, е да ни помогнете да изглеждат по-красиви? Тази джерахи ли е ли диот, защото талебини золио му, да и гърнмек, че мен диот сон завна да чок доктор дизи си издиорам, тъпла и дизи си издиорам. Каже, към дем тази джерахи на мунда, үнлилер олабидер, вея херанги билери ги диомо. Ya tabii saç ekimiyle aynı alan olduğu için plastik cerrahi ve estetik cerrahi aynı uzmanlık alanı dahilinde olduğu için o tür operasyonlarımız da gerçekten çok fazla ki gerçekten biz bu sağlık sektörüne ve estetik cerrahisine dünyadaki sayılı ülkelerden birisiyiz. Държави, които могат да се покажат с пръсти, когато става въпрос за медицина, за пластична хирургия и каквото се сетите, и имаме сериозни пациенти. Да, наистина е така. Аз съм много доволен от резултата, който виждам веднага след операцията, гъстотата, която е направена, линията. И затова искам да обясни на колко етапа преминава една операция за поставяне на коса. Откъде се започва? През какво се минава? Гърдим и гиден ве алдам сонуштан, шоан гърдим сонуштан, чок мемнун, дио. Бара, дио, сача ки мен ашамаларында кисача би анлатабилир ми, дио. Нерден башлан, дио? Башынан итибарен, дио. Şimdi ilk olarak hastamızın bir gün önceden kanlarını alıyoruz. Genel kontroller, hani herhangi bir anormal bir durum var mı kanında, ona bakıyoruz. İşte kan sayımına, INR'sine, APT, PT'sine, genel kalsiyumuna, kalsiyumuna, potasyumuna bakıyoruz. Bir de bunun yanında onun sağlığı için hepatit B, hepatit C ve HIV markalarına bakıyoruz. Bu işlem bittikten sonra hastamızı otelde konaklamak için otele gönderiyoruz. Sabah ilk geldiğinde hastamızın odasını alıyoruz, üstünü değiştiriyoruz, tıraşını yapıyoruz. Tıraşını yaptıktan sonra alım yapacağımız donör bölgeyi çiziyoruz. Daha sonra ufak bir lokal işlem başlıyor. Lokal işleminden sonra kök alma işlemine başlıyoruz. Daha sonra aldığımız kökleri ön tarafta ihtiyaç olan bölgelere ekiyoruz. Значи процесът започва така. След като пристигне нашия пациент, ние му взимаме кръвни проби, правят се детайлни анализи, подробни анализи и за минерали, за съдържание на микро-макроелементи, какво трябва в кръвта, който са. Отделно се гледат за заразни болести от сорта на хепатит и спин. Ако всичко е наред, изпращаме пациента да се почине, след това той идва
сутринта чертаем се донорската зона, откъдето ще се взимат присадките и след това се преминава към самия процес на присаждане. А той как започва? Първо има упойка, след това се взимат фоликули. А това го каза, аз пропуснах да го преведа. Значи първо се упоява донор зоната, откъде ще се вземат упойките, присадките. След като тази зона е упоена, се взимат присадките, слагат се в течност, която се използва при трансплантация на органи. И там изчакват известно време, докато се отварят каналите отпред, микроканалите. И след това се извършва присаждането. Цялата тази интервенция за зрителите на предаването интересно, колко часа е нужно от началото до край? От 6 до 8 часа. А освен за коса, има ли хора, които си присаждат вежди или на други места окосмяване, на което нямат? Saç dışında diyor, kaş ekim oluyor mu mesela diyor veya diyor hani herhangi bir bölgesine. Tabii şimdi mesleğe başladığımdan 9 yıldan beri hastalarımıza saç dışında kirpik, bıyık, sakal, kaş ve göğüs kılı ekmişliğim vardır. O 9 години се занимавам с това и откакто почнах работа съм имал случаи да присаждам освен коса, вежди, на клипача, мигли, брада, косми на гърдите и много, още много. Защото в България все повече от момичетата харесват гъста и добре подредена брада. Това е сбъдната мечта. Освен за коса, вие може да имате доста клиенти и за брада, ако кажете, че присаждате. Bulgar İstanbul'daki kızlar diyor, çok sakalı sık olan erkeklerden hoşlanıyorlar genelde diyor. Ve iyi bir müşteri ağı oluşturabilirsiniz oradan eğer sakal ekimi de yapıyorsanız diyor. Kesinlikle yapıyoruz. Hatta şunu da söyleyeyim, sakal ekiminden ziyade açık alanı çok fazla olan hastalarımıza sakaldan alıp donör bölgesine ekim yapıyoruz. Присаждаме брада и освен че присаждаме брада за тези пациенти, които имат, нямат достатъчно силна донорска зона, даже взимаме фоликули от брадата и ги присаждаме на главата и това също го правим. Да, това наистина е много интересно. Другото, което искам да ви питам в по-шеговития тон, той като повечето естетични хирурзи има ли италианска или немска спортна кола? Biraz şakayla karışık soruyorum diyor. Diğer plastik cerrahlar gibi diyor. İtalyan veya Alman spor arabası var mı doktorumuzun diyor. Yok ben Fransız kullanıyorum. Ta isposo Fresca. Fresca за да може да качи семейството си и може би четирите деца, които ако не са се родили, предстоят да се родят, така ли? Fransız arabası diyor. Ailesini ve doğdular mı bilmiyorum ama diyor çocuğunu da almak için mi diyor? Evet, aynen öyle. Tayga taşmak için. Üç çocuğumu almak için. İma tri deca, tri deca sıkıcı. Страхотно. Освен всичко това, ми е интересно, има ли някаква суперзвезда, която е идвала в клиниката и която е ползвала неговите услуги? Sadece bu işi yurt içinde yapmıyoruz. Hani sadece burada yapmıyoruz. Benim kendi gittiğim Dubai, Kosova, Fas, Morocco gibi destinasyonlar var. En son Dubai'de iki tane Dubai'de aktif olarak şarkıcılık yapan bir sanatçı ettik. Bir de Етиопия, чок ни обща гриси на ким я оттък гича най. Миналия месец имах случай, по принцип съм имал случай да отида до Дубай, до Моноко, до Фас и Етиопия и така нататък. Миналия месец бях в Дубай и там направихме присаждане на един много известен певец. Също и в Етиопия, пак на много известна личност направихме присаждане. Яна си ката такипчилер, а хатта Ютубта 30 милиони изгледнишлер. Говоря за личности, които имат кликвания около 30 милиона в Ютуб. Страхотно! Този въпрос го зададох, защото от определено време виждам, че треньорът на Интер в момента Антонио Конте, както и президента на щатите Доналд Тръмп, има доста повече коса от първоначално, когато ги видях. Затова попитах да не е идвал някой от тях, обаче да е медицинска тайна и той за предаването интересно да сподели.
Bunu soruyorum çünkü diyor, Intel'in teknik direktörü ve aynı zamanda Amerika'nın başkanı olan da Donald Trump da saçlara dikkatimi çekiyor. İlk başladıkları, kamera önüne çıktıkları günden itibaren daha da sıklaştı saçları. Acaba diyor onlar da geldi mi diye bir merak ettim o yüzden. Ama söylemiyor da olabilirler. Yok, onlar gelmedi ama onların iki imitasyon dediğiniz olay mevcut onların saçlarında da. Последният ми въпрос е, какво обича да прави през свободното си време, когато не е на работа, на какво се радва? Sonra diyor işin yapması için izin vereceğim, müsaade edeceğim. Boş zamanlarında ne yapmayı seviyor? Boş zamanlarında kitap ve spor. Kitap okumayı ve spor yapmayı seviyorum. O bir çalışı teknik iyi bir spor dolu. Fen na koy turski odbore i na koy evropejski odbore tugava futbola? Futbolda hangi Türk takımı ve hangi Avrupa takımının taraftarı? Yani Türkiye'de Galatasaray, Avrupa'da Milan. Milan, Европа и Галатасарай в Турция. Доколкото разбирам, сме горе-долу на едни години, тъй като и аз съм привърженик на Милан от дете. Тогава бяха много силни, може би и той се е вдъхновил от този период на Милан. Както и Галатасарай, когато взеха купата на УЕФА с Фатих Терим. Yaşlarımız neredeyse aynı diyor. Ben de Milan'ın en şanşalı olduğu dönemlerde etkilenmiştim. Ve diyor Galatasaray'ın UEFA'yı Fatih Terim'le evet. beraber alması. Evet. O da diyor çok güzel bir olaydı. Kesinlikle. İnşallah devamı gelir. İtikada produjimle diyelim siz. Utmasın Galatasaray. Последното, което искам, е да се представи и да каже трите си имена, откъде е и от колко години се занимава с медицина. Çağlar Erdoğan, İstanbul 9 yıldan beri saç ekimiyle aktif olarak çalışmaktayım. Çağlar Erdoğan, od İstanbul. Od 9 години се занимава активно само с присаждане на коса. Много благодаря за интервюто, беше чудесен. Чакам го на гости в София. Да го заведа на един от българските мачове и се надявам следващия път като дойда с него заедно да отидем на един от турските мачове като Галатасарай, може би с Башак Шекир или с Бешикташ. Ако може да си позволим билетите с Бешикташ, защото те са много скъпи. Много са скъпи. Çok diyor memnunum her şeyden için, çok mutlu ayrılıyorum diyor. Bulgaristan'a Sofya'ya gelirse, misafirim olursa onu güzel bir spora götürürüm diyor. Bir futbol müsabakasına götürürüm diyor. Veya ben buraya gelirsem Galatasaray Başakşehir veya imkanımız olursa bilet alabilirsek Galatasaray Beşiktaş maçına gitmek çok isterim şimdi onunla beraber. İlk olarak zaten Saşa çıktığı zaman geleceğiz sözü var. Pırvayka Toya Beşiktaş işi doydu sletkıdım yapınlık dokusa. O buraya gelirse istediği her şeyi onun için yaparız. Tabii ki ne kadar doyla, şimdi prime psikolojik kod mu желай той. Onun istemesi yeter. Достаточно е той да поиска. Аз искам, имаме сделка, очаквам следващото ни виждане, да не е в болницата, а на много по-хубаво и интересно място. Bir dahaki görüşmemizin çok daha ilginç ve güzel bir yerde olmasını temenni ediyorum ve çok istiyorum buraya gelmeyi. İnşallah en yakın zamanda yine bekliyoruz. Hadi skoro vreme, uçakla bak. Благодаря за интервюто. Той вече е мой приятел, така го чувствам.
Това беше всичко от мен, Славчо Тошев, и от предаването Интересно. Останете с телевизия Евроком и ни очаквайте следващия четвъртък, точно 22 часа, телевизия Евроком. Предаването съдържа продуктово позициониране.